2 November, кадър е 176 до 18. 18 ще го бъде? 05, нали? Да, чакай. Чуй стикера. Тя наистина е магиосник. А що да работи? Не се разбирам какво е. Ето виж това като цъкнеш, но и стъпчеш. А, окей. За твоята помощ. Веднага. Виж. Може Ели я малко в ляво? Не. Другото ляво. Леко са пак тя да. Направи го. Да, по мило фри. Сега сте се припали вие двамата. Абе, ето първи к***. Чакай, с оператора. И какво ще прави сега? Ще снимаме ли? Ден 2. Remember, кадър 1, А7, 6, дубъл 3. Сет. Има коса. Къде? Еми там горе. То ли? Да. Много се вижда човек. Ето си. Гримьор! Дай сега още. Край. Ма перфектно бе. Това трябва да се включи в... Я дай само така, а така, такъв отгоре. Ти се гледай нормално, в сценария си гледай. А, в сценария? Това не е сценария, да. Листа. Вау, какъв як кадър. Дали така ще стане? Така нагоре се вижда лампата, да знаеш. Еми, гледай да не се види. По-надолу. Да, видиш. Защото ще го отрежеш това, когато се пуска Димона. Да, защото ще се едно си е симял. Ти го изстреля, ето тук беше, да видиш. То не жизнат капата, то не жизнат и тук. Извинявай, какво? Тя се успокоява. Не ми казвам. Ай, тей, само тей ти трябва да се. Бабата зад колата. С тази камера може ли ми хванеш и полите в носа? Обратно трябва да е камерата, да знаете, видите? О, шит, аз съм от тията пръци. Yes. Аз виждам ли се? Не. Не, бабо. Всички умишли в останчетата. Remember, ден 3, сцена 7. Арбе. По-надолго смъкни, за да се виждаш. Как ще му казвам на начало? Викни му начало. Начало! Не, няма кога да се виждам. Кажи къде си сед. Не трябва ли малко по-надолу? Не. Rolling. Remember, ден 9, сцена 8, кадър 4, дуо 1. Ара, кадър. Много ти се чуя якито обаче. Така ли? Още един избираме. Защото той мръдна. Хайде. Ели, споко. Да не мръдам. Не, ти мърди. Фокуса мръдна. Окей. Чакай. Ванч.
Я? Това беше хубаво. Не мислиш ли? Много се чу яке... Смели си якето и ключовете. Що знаеш ключовете? Кое си чула? Елица нищо не я чула. Аз съм абсолютно смутен съм, разбираш ли? Боли ме душата и сърцето ме боли. Нещо стана ми от това и знам, че стана хубав кадър, но лош звук. Кадър, окей. Освен този. Трябва да си направим едно бирио, че само на такива въртеливи кадър, защото си доста такива. Той стане говори така. Какво смеш? 20 секунди. Remember, ден 9, сцена с 8, кадър 13, дубло 1, 2. Дубло 1. А, аз си трябва да смеш? Да. Трябва да се напиш към едно. Супер. Аз е твоето и всеки път, като той сам може. Маля, това наистина е супер. Знаете ли, че ако махна ето слой, може да си направим. Много ли разочарова ми искате ли да защото искате, сам? Да махнем бъдите. Какво правим днес? Пак се какво правим сенци? Днес? По-малко неща, отколкото трябваше да направим, по принцип. Не е вярно. Правим грим, пробен грим на нашите скъпи актьори. Ето една от тях, друга си тръгна вече. Много добро да изглежда. Не ми трябва да свикне с нашите. Най-новото попълнение към екипа. Ние сме небрежния състав. Бити, пребити, небрежни. 7 дубъл 4. И сет! Сет. Сет. Да, че ми са мили така, бе? Да ви мрът ниска. Това ли ще се внете по мен? Ти си като коледна рухава. Защо? Само смети тук и пилка. Айде пак. Remember, ден 8, сцена 9, кадър 2, дубъл 2. Айде сега се успокой ти. Айде сега и махаме палтата. Хубав, хубав, хубав. Вие се успокойте. Айде бе, айде, отиви, отиви, отиви. Декора, бе! О, не, не записа, не записа! Красота! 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 Вече ти си в BTS. Няма. Язък. Погледни колко е професионална. Сет и начало. Не, наистина изглежда супер яко и на това столче е просто абсолютно хайлайт. Чай да направя с малко документейшън на първия ден от последната снимачна седмица, hopefully. Хайде, пуша да ви малко нещо. Да, да, но. Документейшън. Хайде, надяваме, да... Рано е. Рано. Не съм пила кафе. 20 секунди. Здравейте, колеги. Любимото на Матей. Си. Матей спешъл. Щом снимаме, нека го използваме. Кажете нещо, господин. Не бе забелязал до сега. Последен снимачен ден. И закъсняваме. Не сме и суперкали. Тук е джунгла. Тук е анархия. Сетваме се! Майче Иван обаче иска да се отърве от своето бебе. Сетваме се! Да, не го удавя. Чакай, чакай, чакай! Здравейте!
Чакайте, чакай. Чеквам рекорда. Чеквам рекорда. А, каква хубава светлина има този телефон. Леле, леле. Хубав светлина, го си на камерата. Айде, почваме! Айде, почваме!